Както знаем, България е една от най-богатите на историческо наследство страни. По-голямата част от него е почти или напълно неизвестно, включително и най-старите исторически паметници по нашите земи, така наричаните мегалити. Тези каменни паметници са намирани на много места по света и в Европа, но са добре застъпени и у нас, като към тях се включват и някои наистина особени и загадъчни случаи, като дефташварите край Плиска и квазимегалитните обекти. Комбинация от сечен камък и зидария. Връзката между праисторическите паметници и траките. Но преди да ви разкажа повече за тези малко познати и интересни места, последвайте канала на Българско наследство с натисната камбанка, за да не пропускате новите интересни видеа на слабо познати теми за българското историческо и природно наследство. Всеки понеделник и четвъртък. В общността на канала публикуването е позволено и за всеки, последвал го от поне 24 часа. Отворен съм за всякакви предложения и критики. Това важи и за коментарите. Отговарям на всеки един. Пишете какво мислите. Благодаря ви. Мегалитите биват няколко вида. Долмени, менхири, кромляхи и въпросните квазимегалитни обекти. Най-често гробници. Думата долмен има бретонски происход. Келтски език, говорен най-вече в областта Бретан, в северо-западна Франция, и означава каменна маса. Наречени са така, защото обикновено представляват няколко побити камъка, краката на масата, с един отгоре за капак. В България долмени са намирани в Странджа, Сакар, източните Родопи и Средна гора, като техният точен брой е неизвестен, а повечето са вече унищожени. Пример може да се даде с землищата на селата Хлябово, Българска поляна и Сакарци в Ямболска област, където и се намират едни от най-значимите подобни паметници у нас, но за това след малко. Там братя Шкорпил описват 95 долмена, а при проучването на Ямболския окръжен исторически музей през 1969 година са открити едва 7. Именно край първото село, Хлябово, се намират може би най-интересните и мистериозни каменни паметници. Подобна на долмен, изсечена скала камера, единственият долмен с запазено пълно могилно покритие на Балканския полуостров, царският долмен, най-голям на Балканите, и единствената по рода си двойка долепени долмени в местността на Чевичеири. Това е име на местност, разположена западно от село Хлябово, приблизително по средата на шосето, свързващо го с село Българска поляна, в непосредствена близост до река Соколица. Там се намират уникалните за нашата родина и най-запазени на Балканския полуостров двойка долепени долмени. Един голям и един по-малък, с запазени капаци и частично запазена могила. По-малката камера са открити следи от погребален ритуал и кости. Долменът в Начевичаири е известен и с още нещо единствено по рода си. Фасада от два успоредни реда побити камъни, завършваща с напречен каменен блок. Пред тях има широка и равна култова площадка, където са открити значителен брой обработени камъни. Всъщност, макар и вече не съществуващ, подобен долмен, само че още по-забележителен, двете долепени камери с абсолютно еднакъв размер, е открит от Карел Шкорпил в началото на 20 век в Странджа, но е унищожен при строежа на пътя Бургас, Звездец, Малко Търново. Друга местност, в землището на Хлябово, само че този път в южна посока, Бялата трева или Фърфаловата сая, се намира най-големият и запазен долмен в България и на Балканите. Нареченият царски долмен представлява голяма двукамерна древна гробница с преддверие и фасада. Предната и задната стена на втората главна камера са скосени в горния си край, а страничните стени представляват един вертикален камък отдолу и един наклонен навътре, нареден отгоре. Много южно от село Хлябово, само че този път в местността Мангъра, се намира единственият у нас и на Балканите долмен, запазен под пълно могилно покритие. За съжаление, това изречение вече трябва да е в минало време, тъй като след иманярски набези са проведени разкопки, които премахват могилата през 2010 година. Капаците на малката камера и преддверието не са запазени. Вероятната фасада също, но главната камера е била с значителни размери, отново с два реда каменни плочи, както царския долмен. Също, че е бил запазен доскоро, все пак ни дава възможност да разберем състава на могилния насип. Така нареченият Хлябовски протодолмен е едно от най-странните и най-загадъчните древни съоръжения, които са били откривани по нашите земи. Той се намира южно от Тополовградското село Хлябово, в местността Авджика, която днес представлява изкуствена и голисна гора в близост до микроязовира на селото. Най-голям интерес представлява изсечената камера в скалата, която прилича на най-древните гробници. Мегалитът е открит от археолога Георги Бончев през 1901 година. Като тогава все още е има улица в плоча с отвор, която не е оцеляла до днешен ден,
но все още личат жлебовете в скалата, където е прилягала. Самата камера има правоъгълен план и е леко засводена отгоре. Също така интерес представляват и типичните тракийски ритуални ямки с улеи, които могат да се намерят по гърба на скалата. Всеки знае за кромлехът Стоунхендж на британските острови, но колко хора знаят, че в България има запазени поне още два представителя на същия вид древни мегалитни съоръжения. Терминът кромлех идва от келтския език, като кром означава кръгъл, а лех каменна плоча, като това са кръгове от побити в земята камъни. По-запазеният от двата български кромлеха се намира до село Долни Главанак, близо до Маджарово. Каменният кръг е разположен на нисък склон, обрасъл с гъста дъбова гора. Се предполага, че е култов обект от рано желязната епоха, т.е. 8 и 7 век преди Христа. Вече разказах за българския Стоунхендж, така наречения кромлех, кръг от побити в земята камъни, край село Долни Главанак, който е сравнително запазен. Знаете ли обаче, че у нас през 2002 година е разкрит още един кромлех, но за разлика от другия е напълно изоставен в последствие и днес от него не е останало почти нищо. Преди 23 години археологът Георги Китов, недалеч от пътя между селата Старо и Ново Железаре, на 10 км от култовия храм и взривения Уйов камик край Старосел, открива втори български кромлех, който за разлика от другите открити в България и по света е бил затрупан под могила. Представлява 24 каменни плочи, наредени в правилна окръжност. Въпреки че не се намира в типичните за праисторическите паметници райони на източни Родопи и Сакар, се смята, че също е построен 5 до 10 века преди траките, а те са го затрупали с могилата, като е възможно и да са го използвали за обсерватория. Менхирите, от бретонски език мен камък и хир означава висок или дълъг, са продълговати камъни, забити в земята самостоятелно или в групи. Те са разпръснати на много места по света. В общия случай се предполага, че това са древни паметници, свързани с култа към мъртвите. В България има също не малко менхири, но повечето от тях не са били запазени. Един пример за това са така наречените големи и малки мрамори, край плевенското село Староселци. Да не се бърка с Староселец с голямата тракийска могила и друг значим загубен менхир. Големите мрамори били около 20 на брой. Средната им дължина била около 3 метра и половина, 4 метра. Те били побити в земята, наредени на разстояние по около 3-4 метра и имали височина от 2,50 до 3 метра. Всички те са били извадени и натрошени за строителен материал. Според археолога Димитрина Митова-Джонова, през 1979 г. от тях все още са били запазени два фрагмента. Докато малките мрамори били само 5-6 на брой и значително по-малки, но и те също били забити в земята. Височината им не достигала повече от 1 метър и в края на 70-те и от тях е имало оцелели фрагменти, но днес вече и те не съществуват. Книгата си могили, храмове, гробници, записки на един могилар. Българският археолог Георги Китов разказва следната история. Отново горските ни разказаха за един странен камък, наричан от местните Уйов камик. Той бил на около 4-5 км от могилата и бил абсолютно точно копия на Фаус с всички подробности. Като се знае, че този орган е символ на плодородието и на мъжкото начало, мястото е било важно тракийско светилище. Преди години и малярите решили, че това е нишан и го взривили, убедени, че под него е скрито съкровище. Фаусът е бил с диаметър около 1 и височина не по-малко от 2,83 метра. Естествената скала е допълнително и много умело дообработена, до моделиране на едно сериозно скулптурно произведение. Така към известните ни в района светилища Гарванов камик, Каменица и това под Пейчева могила се прибавя още едно, при това с много висока стойност. В местността Света Троица, в северния край на свищовското село Стежерово, се намира поредния забравен праисторически паметник – менхир или побит камък. Камъкът е грубо оформен с височина 1,20 м, широк около 35 и дебел около 25 см. На по-късен етап горната част от едната страна е издялана и е написан старобългарски текст на 2 реда. В него се намира и втори побит камък, значително по-малък, по всяка вероятност пречупен, но със същото значение и произход. В още по-ново време на другата страна е написано Света Троица, издълбан е кръст и е посочена и годината 1911. Един от забравените побити каменни паметници от далечна епоха по нашите земи е менхирът край село Петокладенци, Свищовско.
Мегалитът е побит на могилен насип на западния склон на възвишението на селото. Менхирът е без никаква обработка, с 4 страни и издължена, стеснена в горния си край форма. Висок е 2 метра и 20 см. Ширината му варира между 72 и 75 см, а дебелината му е между 35 и 60 см. През последните няколко десетилетия, по някое време след описанието на Димитрина Митова-Джонова, е отчупено не малко парче от върха на менхира. Впоследствие той е превърнат в християнски паметник, оброк с името Правият камък. Дефтешварите са едни от най-загадъчните български исторически паметници. Те представляват групи огромни каменни блокове, побити в земята. Повечето от тях вече са повалени, но изправените достигат до около 2 метра височина. Дефтешварите не са обработени, но върху някои от тях преди са личали издълбани рисунки на коне и кораби. А под други при разкопки са разкривани тухлени подложки, кости на различни животни, ножчета, върхове на стрели и подкови. Има много хипотези за тяхното предназначение, но то си остава загадка. Най-утвърденото мнение е, че това са възпоминателни гробове на прабългарски войни, може би благородници, загинали в битка далеч от дома си. Важно е да се спомене и че през 1892 Карел Шкорпил описва 25 различни групи дефтешвари и при разсъжденията си споменава интересен цитат от Сократ, че в много стари времена елините са отдавали божествена почит на необработени камъни вместо на статуи. Такива камъни се намирали побити край пътища, мажели ги с масло, покривали ги с венци и коленичили пред тях. Въпреки че са неизвестни, дори и за мегалитни паметници, един представител на квазимегалитните обекти, комбинация от мегалит и зид, добива все по-широка известност през последните години. Така нареченият храм Кладенец край брезнишкото село Гърло е единствен по рода си архитектурен паметник. Мегалитното в него са огромните каменни плочи, идентични с тези покриващи долмените. Тук обаче те покриват началото на коридора, близо до входа. Коридорът стълбище започва така, с покритие от мегалитни каменни плочи и с трапецовидно сечение при входа, след което с нарастване на тежестта, която трябва да се понесе, ширината на тавана намалява и плочите се скъсяват. А в края, където тежестта е най-голяма, вече се използва клиновидно покритие с тесен ключов камък, а коридорът вече придобива триъгълно сечение. Именно в това постепенно изменение на конструкцията и напречното сечение се крие геният на древните строители, разрешили сложната архитектурна задача по най-простия начин. Откритие от професор Митова-Джонова през 1972 година, като за сега не е ясно кой го е построил, откривателката му го свързва с културата, изградила най-близките до него градежи на остров Сардиния. И за финал достигаме до поредното изключително интересно и изоставено място. Това е гробницата край село Ружица, в околностите на ямболското градче Болярово. Тя е единствена по рода си по няколко причини. Употребата едновременно на плочи от твърда и мека скала, зидови от кирпич и абстрактни фрески по стените на входа. Употребата на меки варовикови блокове не е типична за доумените, тъй като те не издържат голяма тежест, както например гранитните, и се пропукват, както и в този случай. Още по-интересното е, че над хоризонтално наредените каменни блокове започват редове от по-малки ломени камъни и кирпич. Дори погребалното ложе е направено от кирпич. Уникално за тракийска гробница. Те обаче нямат нужната устойчивост, особено с могилния насип отгоре. И част от камъните изглежда са рухнали още през древността. Това говори, че Ружишката гробница най-вероятно е своеобразен преход между доумените и по-късните гробници. Това се подкрепя и от факта, че украсата при входа е изцяло абстрактна, без никакви човешки или животински фигури. Любопитно е още, че съдейки по изтритите прагове, проучвалата гробницата археоложка Даниела Агре счита, че тя е била използвана десетилетия наред като мавзолей. Каквото и да е представлявал и който и да го е построил обаче, днес уникалният архитектурен паметник е оставен на произвола на съдбата и времето, за най-голямо наше съжаление. Произходът на мегалитите и по света остава неясен, а въпросните квазимегалитни обекти у нас, особено двата, за които разказах току-що, правят въпросните древни исторически паметници особено загадъчни и интересни, с много въпроси без отговор и много какво още да се изследва и да се научи за тях.
Те са и може би най-старото материално историческо наследство у нас и въпреки това са почти напълно забравени. Благодарен съм безкрайно много на всеки един приятел на българската история и природа, останал чак до тук с това видео. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало, ако ли пък не, дайте надолу. Споделете какво мислите или задайте въпрос в коментарите отдолу. Отговарям на всеки един. А ако не искате да пропускате новите интересни видеа за забравени теми за българското историческо и природно наследство, последвайте канала на Българско наследство с натисната камбанка. А след първите 24 часа можете да публикувате напълно свободно в общността на канала. Благодаря ви и до нови срещи!